човек от Държавна сигурност, Бог да го прости, ми каза: имаш късмет, че си жив. Другаря Живков и Политбюро, къде са наредили смех, радост голяма. Оказва се, че това е шефа на УБО. Като малък от 8 години ми викаха Любо Цирка. Фокусите си на фокуси. На времето в Перник имаше културен отдих и художествена украса. Тончо Пейковски, едно забравено име, правеше концертите в Пернишки окръг. Перничани трябваше да сме двама. Аз с фокусите, който бех на 17 години, и народната певица Гюргя Пинчурова. Мишо Гюров, един от страхотните акордеонисти, Костадин Гугов и още плеяда от такива изпълнители. Аз обаче нямам категория. Съм съвсем млад и за да мога да взимам пари да ми плащат, трябва да ме категоризират. Обясниха ми, че на еди коя си ден трябва да съм в културен отдих, да си донесем реквизита. Схванах една кокошка, т.е. петел, правях един фокус хипнотизация на петел, такова нещо не е правено. Един куфер, който струваше 4 лева мукавен, пълен с магии, отивам, наредили се 3-4 човека на една маса, аз отварям куфера и започвам моите фокуси. Свършвам с фокусите и един от хората, които ме гледат, ме пита: кой те е учил? И аз гордо: мистер Сенко. В същото време разбрах, че това е мистер Сенко, който никога не ме е виждал. Никога не ме е виждал. Е такъв срам. Като малък от 8 години ми викаха Любо Цирка. И моя брат, който е с 10 години, беше по-възрастен от мен, беше се здобил с една книжка "Тайните на индийските факири". И беше направил 4-5 фокуса, за да се яви там от завода, в който работеше. И мене толкова ми трябваше кибрита. Най-интересното е, че аз имах в Перник, в младежкия дом, 14 години държах едно студио за млади магьосници, от които 7-8 човека и в момента работят като илюзионисти, повечето от тях в Италия. Българина е беден и прави манипулации, което се цени в цял свят. А останалото е илюзии, които отиваш в магазина, купуваш и чукаш с пръчката, отваря се, затваря се. Толкова. Но ако решиш да правиш нещо, което... Ето ще ви покажа. Ето е салфетката. Виж. На 80 години това е майсторлъка. Човек от Държавна сигурност, Бог да го прости, ми каза: имаш късмет, че си жив. При другаря Тодор Живков всяка година има от един окръг най-добрите интересни изпълнители, отиват и правят шоу. От Перник много народ, от които и Иван Искренов и моя Мило сме там, аз правим фокуси. Правим си аз номерата, седим всеки в отделна стая, взимат те от Държавна сигурност, водят те и в момента, в който се взима мастичката и тръгвам за участието, спирам
на стълбите, поглеждам, тръгвам надолу и се спъвам и масичката се обръща. Долу обаче вече са съобщили сега фокуси и илюзии и оставам. Да, ама аз нямам с какво. И викам, аз нямам с какво. Той вика, не ме интересува. Той къде ме води. Очите му изпакнаха. Нема такова нещо. И аз имах една торбичка с едно яйце и ще правим фокус. Нема как. Нема измъкване. Слизам долу, взимам торбичката и започвам. Сега, уважаеми гости, трябват ми двама асистенти, Тодор Живков и наредили се 5-6 човека, а отдясно седи един пълничък човек с изпъкнали очи и решавам, господине другарио, заповядайте. Оня ми изгледа накриво, наведе главата и почервеня. Тодор Живков вика, айде, щом те викат, излизи. Аз ще дойде. Още един. Викнах, нямам представа кой е, аз трябва да си направим фокуса. И започвам. Сега една турбичка, празна ли е турбичката, бръкни тук, оня ме гледа, бръка. Показвам другия, има ли нещо? Нема нищо. Така, взимам едно яйце, слагам го в турбичката. Сега от тук яйцето става по-малко, изчезва. Бръкни, тук ли е? Нема го. Тук ли е? Нема го. А гледам човека, който седи на вратата, като телевизор. Червен, син, зелен, подпира се на вратата, че падне. Викам, стига бе, какво стана сега, толкова ли съм интересен? След което бърка единия пак, бърка другия, тук ли яйцето, нема го, след това взимам го от ръката, става по-малко и ударам ония пълничкия по главата. Другария Живков и Политбюро, къде са наредили смех, радост, голяма. Ония, не знам, такива цветове не съм виждал. Взимам си аз турбичката, ръкоплескаха ми хората, тръгвам си и оня, където ме води, вика, ако живееш добре. Оказва се, че това е шефа на УБО.